Здравейте, фенове на Don't Starve, аз съм Петното и днес играем Don't Starve. Така, само да запаля огънче. Между другото, аз знам доста неща, които горят цяла нощ и предполагам, че днес ще ми нападнат жвърката, затова да сме подготвени. Наядени така стилни пичове. Тези зайци са от копаните наблизо, всички бяха хванали. И така. Това... няма ли? Стрелкът. Няма. И днес трябва да... в скорошни дни ще ни нападнат върхлаците, както казах. Нека се оставя тук. Не, няма да е днес, значи сме прехабили едно такова на празно. Но всъщност не е нужно да ви нападат кой знае какво. На мен ме нападнаха веднъж 13-та вечер, но беше чудно. 3 дни на пълнолуние изкарах и... Само да видя на нещо. Нататък не. По-сериозно. Значи. Така няма да коментирам кой знае какво, нали, този епизод, защото аз не знам и какво да коментирам. И сега си обикалям просто. Очаквам да стане ден, защото съм жалкар. И няма да е никак зле да си направим брадва. Така че няма къде да сложим. Така. Това за нищо не трябва, ще умре. Защото 2% дори буквално нищо не можем да направим. Тук взимаме дърво, защото нямаме. И след малко трябва да отиваме към място, където има място, където има цветя, за да намерим, за да се увеличим разума. Така че нямам ще умре и няма място, къде да умре. Това ще го взема. Главно да плащаш. Yes! Тук трябва да има цветя. Но дали ще ни задоволят? Дали ще намерим цветя? О, супер! О, да, това беше място, нали? Уау! Факел, тъпо прасе, ти си виновно! Прасето е виновно, не аз. Видях, че ма. Там ми стъпи. Честна бързоходска дума. Търсим цветя.
Нищо не намираме. Добре. Търсим с цветята, които са доста важни за нас. Добре, няма ли? Поне едно от света. Поне едно. Не искам много. Къде ми е лопатата? Имам ли лопата? Не. Я ги фон тук. Ако оцелем до утре, ще ни порасне още по-голяма... Yes! Още по-голяма брада. И... я ги фон тук. Махай се от свечето. Много неща ще дам за свече. 141. Добре, няма ли нещо полезно? Май наистина няма нещо полезно, в смисъл от цветя. В момента цветята са на най-важните за нас, защото както бяхме много добре и защото изкопахме гробовете, ни спадна това на разумът. Така, мисля да се прибираме, само че съм отишъл някъде надалече. Цветя не вярвам да намерим, освен е тук, но ще си ходим от дома. Така умълчах се, защото не знам какво да кажа и просто си върва тук. Предполагам, че се е хванал нещо. Чух. Май. Абе, я ли какво ми тук? Абе, ще го оставя тапак. Нали си гладен? Така. Ай! Копия не се слага. Махна се от копаване. От това. Така тези вечери ще слагаме по едно такова, вярно ще ни... много ще ни се отрази лошо, но все пак трябва да сме внимателни. Всяка секунда могат да дойдат нежелани гости. И ще е много добре ако оцелея, защото аз не съм оцелял от атаки на върклаци или каквото са там. Някои казаха, че са... не си спомням точната дума, но не казаха върклаци. В смисъл, аз като гледах един клип и някакъв коментар, някакъв човек беше написал, че това, което са нападнали то, който снимаше клипа, не са били върклаци, ами не помня точната дума, която го каза той. Каза, че прасеците са истинските върклаци, това го знам. Сега, да се надявам никога да не идват върклаци, но това не може да стане. Помогне. И сега
Сега ми се провижда емвърклаците могат да ни нападнат. Просто сме на никъде с оцеляването. И сега просто ще стоим до огъня и ще чакаме да ни дойдат върклаците. Т.е. да умрем. Май ги чувам, но не съм много сигурен. Не знам. Ако ми дойдат днес, от коя страна ще ми дойдат. И ще е много гадно да ме убият, защото това за пръв път го намирам. Също така имам и... Уау! Имам и зимна шапка, което е много добре. Венец нов, ще изчакаме този да свърши. Само да видя. Няма много добри неща. Но... ще търсим така надолу. О, боровинки. Чувам. Чувам нещо. Да идва бясно. Уау, тук има доста салани. О, още били. Не ми пипа и лайната. Това, че си ги срачи, не значи, че не мога да взема. Оп, не, бегай! Били не са нападат. Вау, доста изпражнения събрахме. Чудо ми е на къде да отивам. И тук не излеза. Вау! 200, да. Това, значи с изпражненията нямаме проблеми вече. Защото намерихме изключително много биволи. Вау! Дори имаме повече от 100. И тук по принцип това мисля, че е най-големия стак, но не съм изобщо сигурен. Така, айде малко надолу да отидем. Вау! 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 Дами и господа, това се казва нещо голямо. И съжалявам, че миналия епизод не можах, нали, беше кратък, но майка ми дойде и стана един семейен проблем, който трябваше да се спра просто трупа. Не мога, нали, да коментирам, защото както и да е думата, не ми работи и съм го махнал да ми товари компютъра. Добре, на къде сме са? Само напред. Само напред. Тук ли? Сега я. Ага. Сега взето тук течката. А сега на къде? Там. Добре. Вау, почти. Сега някакво да показвам и за това не говоря, нали.
изхвърлям. Не знам какво да изхвърлям, дами и господа. Я съм махал. И... изхвърлям това. Просто не може да стане. Да, не се. Тук не е хванал. Ще е добре да го сложа по-близко до капана. До дупката, извинете. Holy set! О, сериозно? Я да видим каква шапка може да се направя, венец. Направим едно лънче. Което забравих, че няма къде да сложим. Да, защото съм много чеп. Ще умре. Това ще го нализам. Знам, че няма място да я превишим. Я голям да пласнеш. Така, венец ми не знам на колко. Семената не е нужда ги четете да същия брой храна, като са не, нали, печени и според мен ако нямате огън, не кой знае какво, нали, да губите много храна, но просто ги ядете да същия брой такава храна. И ще е доста добре, ако днес ни нападнат върхолаците и оцелеем, защото това ще можем да го изядем. И така. Аз се оглеждам навсякъде, но оглеждането не винаги е много добро. На върхолаците единственото гадно е, че бягат много бързо. Иначе всички... Шибана птица. Иначе всички животни имат такъв удар. И... разбрахте. С този мозък не знам как ще оцелеем. Пълнение. Отново. Станява се. Огънят доста бързо изгасва. Дали ще издържим? Ако издържим. Не, това е. Добре, много ме притесняват тези звуци. Искам да става ден, Хайде, моля те, ставай ден, подявлите. Fuck you. Хайде, една секунда. Yes! Дами и господа, днес е 11-тия ден, имаме брада. Защото сме много готини. Другите нямат бради. И мисля това да е краят на епизода, кратичко така, но всъщност първо ще видя едно нещо. Magic. Това е мид. Добре.
kill meat. Fuck. Rock, boots, good stone, papyrus, chest, signal, fire, wood. Само че се чудя какво търсих. Хаджи. Вау. Това е папирус. Вау. Хартия. Добре, аз не помня между другото не знам какво търся. Копия имаме си. Хамбат. Не знам какво е това. Лок свит. Марбъл свит. Фут. Бумеранг. Бимен. Трап. Каквото е там? Трап. Санс машин. Алхимик енджин. Това не знам как се... Уау, 10 духчета. Винтерометър. Трябва да си го направя. Райнометър. Я. Gunpowder. О, Gunpowder! Как по дяволите? Ротанек. Това къде се намира? Виктин рот. Това ще го направим. Сега. Само да видя какво искаше. Виктин рот. Къде е? Къде? Интерметър. Не сме до това мисля. Gunpowder, rain. Gunpowder. Я. Good stone. Добре. Значи идваме тук. Rock, wood, good stone. Взимам го. Така. Идваме тук. И си правим ето това. О, yes! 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 Сега светкайците няма да ни удрят. Това е върхът. Айде да нападат тъпите върхлаци. Ама да внимавам какво говоря. Защото да не стане каквото ти вика от кой се обадил. Абе, какво ще умре? Ми е много чудно. Имам и готов заед. Добре, бе. И сега това заед. И него ще го убим. Умре. Вземи. Така. И това беше от епизода. Надявам се да ви хареса. Всъщност ще събера малко трева. Все пак да не... Факи. Ами няма какво да хвърлим. Което значи, че... Нищо няма да хвърлим. Ето така и надявам се епизодът да ви е харесал. Знам, че е кратък и... Всъщност, дали ще изкараме и тази нощ? Защо? Добре, ще изкараме и тази нощ. И това ще е епизода. Храната ми е станала народ. Изгнилах, знак. Което е изящно гадно. И днес би трябвало да ми нападнат върху палаците. Защо за кирката ми е шибаня?
предполагам, че епизодът ще стане дълъг, но обещавам, че става 12 ден и го приключвам. И сега ще трябва да кашлям. Извинете. Айде да ме нападат върклаците, да умирам и туто. Вау, разумът ми! Вече не е на пихтя. Слагаме другия венец, защото сме умни. Аз знаех, че храната, нали, става цветята, извинете, стават много изхабени, но чак пък народ. Това ме изненада. И днес, ако ми дойдат върклаците, ще е много добре. Но всъщност ще дойдат на другия ден и просто тогава ще умрем. What? Вау. Защо взешиване за капана? Бързоящо. Друго нещо. Добре, нека ни дойда днес и ще съм голям щастливец. Ако успя да ги убия, тогава ще скарам петното убиеца на върклаци. Хайде, върклаци, идвайте ми да ви убия. Идвайте ми! Не ме е страх от вас, вече. Аз съм най-добря. Идвайте ми, шибани върклаци. Идвайте ми. Идвайте ми, знам, че ми дойде след 10 секунди. Хайде. Идвайте бе! Ай, елаче една секунда преди да стане ден. Елаче ми! Няма страх от вас вече. Yes! И така, дами и господа. Ще събира малко трева, знам, че съм нали някакъв такъв. Обаче сега 3 трева искам, колкото... Искам трябва само колкото да се направи един капан. И то, нали? Така. Нещо за ядене, нещо за ядене, нещо за ядене. И правя си едно капанче, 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 капанче. Къде ни е капан? Слагам го вече. Слагай. Слагам го тук. Уау, уау, дами и господа. Видяхте ли какво стана? Заваля дъжд. Ами, добре, довиждане. Надявам се клипа да ви е харесал. Коментирайте, оценяйте, лайквайте и каквото друго искате. Спрете и довиждане.